Здравейте хора, искам да ви кажа, че искам много да правя лайвове, обаче трябва да има много повече шортове на този канал, за да правя лайвове в YouTube. Но ако искате да видите лайвове, учете в Instagram и напишете Лилито, долу на черта, W и PT-та. Ще ви излезе една снимка на Хари Потър, това съм аз и там доста често ще качвам лайвове с моята приятелка. Веднага кажи здравей. Що би? Хора, айде да ви затварям, че ще бия рая. Хора, върнах се да бих рая. Добре съм. Иска се добре. Хора, какво да кажа още? Тук някаква баба се хили много силно. Ето видяхте ли? Хора, сега ще кажа нещо. Искам да кажа, че имам новите слушител в Пространство, не ги знаете. Имам вече от тия ласабитата, не знам как се наричат още, но имат на Елплимо, имам и на Гъс. Имам на един, да му помня името, много странно такова. Ами хора, кажете ви на Рая, която си прави, не знам кой си прави. Добре, хора, айде да ви затворим, защото ще си правим. Кой ще си правим? Не знам кой ще си правим. Ще се бе, ай, чао!